Участват децата от село Труд. Грозолака заръча. Да не стъпва дори кракът ви на тъмните гъсти гори. А защо не? Защо ли? Защото тогава ще ви погне голямата мишка кафява. Веднъж я видях. Грозолака добави. Изминаха много лета от тогава. А какво представлява петате? Каква е? Зла, свирепа и страшна ли? Един дявол, зная. Позабравил съм. Рече Грозолака отнесено. Замисли се и потила се почеса. Голямата мишка е много могъща и страшна. Има дълга и с люспи покрита опашка. Очите й святкат като пламъци в мрака, а мустаците, те са поняки. Една снежна нощ, щом заспа Грозолака, детето му тайно реши да ме чака и в призив на смелост пристъпи чевръсто, от пещерата се измъкна на пръсти. Сняг валеше и духаше вятър, но ето, в дън гората пое на Грозолака детето. Май следи си излива върху снежния път. Чили ли са? Дали ще ме отведат? Под земята опашка хей, там се подава. Не ли е голямата мишка кафява? Хоп, излезе. Очета малки не светят и няма мустаци, ни сантиметър. Ти не си май мишока. Не, Змията му рече. до скалите хапва се Грозолашко на кречка. Сняг валеше и духаше вятър, но ето, Няма страшно. си рече на Грозолака детето. Майче стъпки се виждат върху снежния път. Чили ли са? Дали ще ме отведат? Две очи от дървото примигват прикрито. Не са ли това на мишока очите? О, хвърчи! Има къса опашчица птича, а мустак пък изобщо си няма. Гортичкият. Ти не си май мишока. Не съм. Бухли отвърна. Грозолашки лукум да яде, да не с го зърна. Сняг валеше и духаше вятър, но ето, Няма страшно. си рече на Грозолака детето. Майче лапи съзирам върху снежния път. Чили са? Дали ще ме отведат? Мустак и барлога се виждат надява. Голямата мишка ли обитава? Хоп, показа се ехля. Има поглед несмел, няма люспи в опашката, ни мустак хотел. Ти не си май мишока. Не, но там по дървото днес видях да пие Грозолашки компот. Върху пътче приседна на Грозолака детето и възкликна. Май всички ме лъжат в лицето. Не вярвам голямата мишка му къща, но една дребна виждам край нейната къща. Не голяма, не страшна, но такава намери, че ще ми дойде добре за среднощна вечеря. Спри, извика мишлето. Да ме схрускаш е лесно. Първо трябва с приятел единствата срещна. Покачи ме, те моля, на клона и аз ще викна този приятел, огромен и страшен. Грозолашкото хлапе примигна с клепачи. Голямата мишка съществувала, значи. А мишленцето пъргаво скочи в клонака, зовна даде и рече. Ти само почакай. Едра, кръгла и ярка се показа луната. Страхотевична сянка запълзя по земята. Кой е този? Ужасно огромен и страшен. Сей такива мустаци, сей такава опашка, с грамадански уши, а на тясното рамо носи чудовищен орех. Оле, мамо! Ах, голямата мишка! Грозолачето клето избоботи, подсмихна си тихо мишлето. Майче виждам, следи върху снежния път. Или са, дали ще ме отведат? Към пещерата ме водят.
където кротко, сгушено на грозолака детето не е толкова храбро и е с нос, не е тъй вирно. А грозола